This is the tree what we told you. This big. Let's go. Oh, easy, easy. You must have your... You must have your brake. Don't sit. Okay, easy. Easy you go. Easy, easy. Bravo. It's good. Bravo! Woo! Now we go! Oh! Don't sit, man! You excellent beginner. Up, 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 up. You go. Bravo. Bravo. Bravo, bravo. You like it? Hell of a ride. Now you go up. Виж, значи се решава. Що, та чекай? Не имаш брат, ония каналите текно кашу на пръст на калта кашу укреваме. Да, не Брат, имаш. ще ги осети. Medium gear, 4, 5. Десно или право, Джони? Put second. Oh.
Ce e problema? Namesti.
съм пръв. Пръв не, аз знам пътеката, морам на кръвтата. Така бе, Джуди. Хайде, пай, доноди пред мен. Браво! Сега се навива Пелистър, Пелистър. Ехей! Бацила е све изреко. Хайде, че. Цело време како пина. Ехей! Леле. Хайде, пай. Станвай, стрела не се преува. Никако е усерење. Свърти ги тия два пакета. Ајде. Вега, а? Никако, ќе те фрли. И затвори ја кацигата за пата. Горе. Прв път тия стрела си кинеш? Да. Браво. Еха, бове! Ова е животот. Качвај! Нога треба. Види ги јунаци, али. Добар си стрела, добар си.
топло. О! Качвай! Качвай се, стрела! Качвай се! Айде, стрела! Малце. Сбриши ги за страна. О. Въздух се няма. Няма как. Ай, премест.